Какво става, хора? Аз съм Адон и добре дошли в Звездни футболни предизвикателства сезон 3. Благодарение на нашите партньори от FBET, ние се намираме на стадион Витоша Бистрица. Благодарим, много са гостоприемни. Теренът е брутален и вече няма за какво да се оплакваме. Днешният гост е много интересен. При това обаче, долу в описанието оставам FBET, основният спонсор на цялата поредица. Благодарение на тях се случи първи сезон, втори сезон и трети. Също така пишете в коментарите кой гост искате да видите, натиснете камбанката, абонирайте се за канала ми, дайте лайк на видеото и очаквайте новата ми песен съвсем скоро и новият гост. Пишете кой според вас е новия гост. Като малък, той започва да се занимава с футбол и не вижда бъдещето си по друг начин. Но след тежки контузии той прекратява любимото му занимание и започва да мисли в друга посока – актьорското майсторство. Учейки в Берлин, попявайки от време на време, Галин го вижда и всичко се случва. Адам подписва за Alpha Music. Представям ви Адам, само да ти футболиста. Само да ти кажа, че за по-добро представяне не мога и да си мечтая. Аз не съм гледал телефона, нали знаеш? Искам много да ти благодаря, че ме покани. Искам да ти кажа, подготвен ли си? Аз ти благодаря, че се отзова. Тук сме на твой терен, между другото. Целият сезон сме на терена на гости, защото всички гости са от София. Или това ли ще е оправданието? Искам само да попитам. Не, аз така да си кажа в началото, нали, да. Ако падна случайно, да. Което не ми се вярва. Не, то още от идването се почна с едни оправдания. Терена не е хубаво. Готов ли си, брат? Ами да ти кажа честно, готов съм. Ти дали си готов? Аз ти се кана още от два сезона. С първи сезон, викаш. И се чуда защо не ме викаш, то какво било. Между това аз не знаех, че се занимава с футбол. Впоследствие разбрах. Доста активно при това. Да, впоследствие разбрах дека ми. Топ. Ти всъщност си най-футболния изпълнител, май. Ами... И Алекс също, да. Ами ще видим, предстои ще видим. Имам един подарък за теб преди това. Така. Този сезон, най-накрая, FBET изготвиха много готини тениски, звездни футболни предизвикателства. Елка, надявам се да ти стане, брат. Много ти благодаря, ще ми стане. И аз, понеже много те уважавам, ще я сложа днешния епизод. Днес ти епизод съм с нея, да. Супер, брат. Топ. Тази си я свали, да може да после да си я сложиш, като се изпотиш. Така, още един път благодарим на FBET. Първото изпитание с 5 топки. Трябва да ги вкараме по въздух. Ами честно ти кажа, и пете много ми харесват, само едно ще ти кажа, дупе да ти е яко, моето момче, защото се пъти. Това са за първи път такива закани, това футболистите нямат такива закани. Спортната злоба, да видиш. Личи си, че си бил футболист, нереализиран. Като мръгвам си. Като мръгвам си. Добре. Еми брат, значи няма сменяш нищо. Няма да сменям нищо, всичко. Започваме. Успех. Успех, брат. Целта е да забавляваме. Абсолютно. И да кажем на хората в коментарите, наистина не го правим за победа на всяка цена. Абсолютно. Правим го да забавляваме и да ни е яко на нас и на вас. И на вас. Аре. Окей, започваме с първата топка, тая, която е най-сигурната и трябва да я вкараме. Трябва така елегантно, защото... Мале! Добре, тя вкарвам. Добре. Добре, вкара. Може би щеш да е вътре, ако я бяха прицелил. Е, тази последната е много сложна вече. Добре. Окей, така. Ставаме. Карам 2, трябваше да вкарам 3. Много лош старт. Ти ще ме направо на мене първо. Както ви? Нищо не се знае. Аре. Значи нашия човек вкара 2. Това значи ако вкарам 2 сме хикс. Ако вкарам 3 го пия, така че направо да започваме. Дебютирам, така че... Греда. Айде, Васе. Без много да се бавим, направо да отираме към втората. Айде така. Елегант. Аут. Тупна топ. Ей, подценяваш ги, трябва да се концентрираш. Да, вкарваш. Айде. Вътре ли? Вътре. Така. Сега, да ми бързаме много. Имаш 2. 2 опита. Ако вкараш една от тея, ма биеш. Ти нещо говориш и ме засмеваш. Айде. Май ще сме хикс. Айде да видим тази ще вкараш. Адам Алфа.
Готови ли? Хара, брат, карва. Как да довършим? Как да изучим победител? Ми прямо определяме си някаква дистанция, слагаме топката, което... Ай. Сега ще определим една дистанция, откъдето трябва един да вкара, другия да изпусне, за да се изучи победител. Айде. Хикс сме. От тук ще продължим да си пием ударите. Трябва един да вкара, другия да изпусне. Снимай. Много са леки тия топки, бе. Ау! Тупна ме! Лезна, но тупна. Продължаваме. Сега, ако вкараш, ме изравняваш. И продължаваме да си пием. Ако не, продължаваме към следващото. Продължаваме. Вътре. Тупна ли? Добре, айде. За да минаваме към другото. Да, то не е за друго, просто едно топло време, той продължаваме напред. Едно много за мен отиваме на кредит. Добре. Бързи 5 въпроса с Адам, но този сезон, знаете, въпросите са за любимия отбор. Окей, коя година е създаден Реал Мадрид? 900 някоя, само това ще кажа. И четвърта. И втора. Втора. И за малко де, там беше някъде. Добре, едно много за мен. Второ изпитание. Гради. Това ми е най-любимото от първи сезон, знаете. Сега мечето ще сложи тук монтаж от градите ми срещу Слави Клашера. Да видите какво стана там. Тай не се брои. Прекалено отдолу е ударен. По централно. Да, даже влезна. Даже влезна. Добре, но тая пропускаш. Добре, как става това? Обяснете ми как става това. Аз без да искам. Да видим дали ще има 3 от 3. Мале! Хора, какъв е този старт? Аз не очаквах. Много силно. Стига, бе! Това на един кавър. Хора, никога не съм правил 4 от 4. Хай, чао. Да видим дали ще правя 5 от 5. А, той ми я взе! Първият епизод, първи сезон, брутален. Да видим дали си спомням как се случат нещата. Аре, първи съм аз. Оцелих само 2. Не знаем, Адам, как се справя на гради, но да видим. Аз ще спра да се закалвам вече, защото... Ако тук ме изравни, продължаваме и си бием, докато един я оцели други. Да припомним на хората, 2 на 0, ако вкараш 2 хикс, вкара го оцелиш. Цъкна се, нали? Добре, браво. Сега продължаваме отново да си пием една след друга, да видим докато единия цъкне, другия не цъкне. Хайде. Еми, айде да видим. Тук е малко слаба вкара.
Аре, бе, тук ако е цъкнеш, продължаваме. Ако не, бия. Аре, бе, какво става, бе? 2-0. Измахваш още най-. И какво сега ще се моля на слепите? Еми, ще се молиш на най-некадърната презика. Между другото, може да го смениш. Не. Остава. Остава. Явно там ще е. Добре, да видим сега как ще се справи Краси на слепите. Аре. Така, кой е най-скъпият трансфер, който са правили Реал Мадрид? Предполагам, че на Роналдо. Хубаво си помисля. Най-скъпият трансфер на Реал Мадрид. Те да са продали някой или те да са откупили? Те да са купили. Найде Назар от Челси. Не. Не? По данни на Уикипедия от 2021 година, Гарет Бейл все още е най-скъпото им. Най-скъпият трансфер 2013 или 2012, мисля, че го взеха за 101 милиона евро. Или паунда, нещо такова. Поправете ни, ако има грешка. Слепи дуспи. Резултата е 2-0 за мен. Нищо не се знае тук, защото това е супер некадърно предизвикателство. Е много смешно. Имам 5 опита аз, 5 опита той, да видим кой ще успее да вкара по един гол. Така, предполагам се това, наистина ви уверявам, че не се вижда нищо. Ако не от себе се произвел. Оп! Един! Близко ли съм? Да. Чак само. Бона пръсно. Добре, да. Да се представя. Айде. Добре! Окей, започваме нелепо. Ние почваме нелепо, ама и нелепо ще продължиме да го гледаме. Добре? Она ли ми е, бе? Добре, така ще бием. Така ще бием. Да бием. Вкарах си я! Аз не мога да видя как влезна. От 3-1, нали? От 3-1. Добре, вратаря! Фаналя? Фанал. Малко му е бил хонорара, ей. Браво на вратаря. Много е гадно. Това е отвратително. Добре, имам един гол. Ако караш един, може да изучи повитъл на нормалните. Добре. Айде. Айде да видим. А, не! Те ще наговори! А какво направи, бе? Топките едва не дам ли те, ще направи така. Добре, едно, едно. Сега, караш още един гол, го взимаш това. Мале, това е отвратително. Мале, отвратително. Много е гадно. Добре, няма смисъл да бяш повече. Много добра дуспа. Абе, аз за другите предизвикателства да вързвам по една кърпа, бе. Той да вързваш. Да, хубаво, малко към речка, много хубаво е на цели. Резултата е 2-1, продължаваме напред. Тук няма смисъл да си ги добиваш. Ара. Кой е най-резултатният футболист на Реал Мадрид? Кристиано Роналдо. Колко гола? Позна. Говорим ти го. Да. Е така, гледай да предположиш колко гола е вкарал Роналдо за престоя си. Над 500. Не, близко си. Да, защото помня, че се доближаваш и той гонеше този рекорд. Да. 470. 450. А ти представяш сега колко гола са? Да, това да, е само за един отбор. Хората не могат ги вкарат за два живота. Абсолютно. Той ги вкара само в Реал. Окей. Четвърто предизвикателство, овладяване от въздуха и стрелба. Резултата е 2-1 за мен. Да видим как ще се справим тука. Вратаря днеска е на световно ниво. Така че и времето е топ. Искам да снимам облаците само, моля. Някакво гоце. Добре, това изглежда като обложката на Вирго. Последния албум. Аре, готови ли сме? Сега вече е малко по-футболно. Айде. Аре! Оп! Така, крип. Да, не, да, много зле се спря. Аре! Просто дай, оп, я пърт. Браво, братаря! Мале, да вкараме нове. Мале, стига топ, да вкараме. Браво, да. Браво. Ай, си кана, брат! Ужас! Братар, дреш? Дай последно. Аз го изкупих, брат. Оп, да вкарам. Ай, давай, правиш. Добре, гърди. Оп, копни. Топ. Ела. Браво. Браво, братар. Тупък, поне късай, растата 2-2. Всичко се решава последно.
Нашия човек ми направи живота много лесен. Едничка ми трябва, давайте да видим. Айде, Васе. Резултатът е 2 на 2. Много спорвано, тема на финалното, където всичко е късмет. Дуспите, които си бием, аз на него, той на мен. Да видим кой ще кара повече и кой ще спаси повече. Резултатът е 2 на 2. Бием си дуспи един на друг. Аз бия 5 и той 5. Да видим кой ще кара и кой ще фане повече. Виждам го доста добър вратар, така изглежда. Аре да видим. Фанагова! Фанагова! Добре. Хайде вкарам четвърта, поне... Нашия човек вкара 3, доста достойно, като си има предвид моите вратарски умения. Сега ще видим какво ще направя аз. Готов? Да. Най-честно, ако искаш да ги бием на него. Ай, така да се реши. Поверите, не е добрат. Карахме си по 3. Да видим как се случват нещата тук. 2 на 2 резултата. Много спорван епизод на Звезди футбол и предизвикателства. Аре, брат. Успех. Айде, вратаря. Айде, хора. Добре, да, беше бързо. Пусна печелиш, така ли? Да. Ааа, по-новога! Да, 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 вижте го как се мята. Значи това са играли някакви пари 100%. 100% под масата. Тук на Софийския терен. Айде, бистришките тигри! Още! Ами брат, много яко се получи. Много яко, аз съм. Виждате го. И той е тренирал, много добре се представи наистина. И двамата можеше да излезем победители. Абсолютно. И беше доста спорен и първото, и второто на всичките. Много си скефи ги искам още веднъж да ти благодаря наистина за поканата. За мен е огромно удоволствие. Няма проблем, брат. И за мен наистина удоволствие, че дойде. Благодарности на FB, че застанаха за този сезон, за този епизод. Красто малко е престъпник. Ама... Красто изобщо не е престъпник. Ама много добре се представя. Ще делим.
Ами добре, много се радвам наистина. Стана брутален епизод. Пишете в коментарите кой искате да е следващият участник и ти може да предложиш. Кой искаш да видиш на този тренинг? Добре бе, Азис няма ли да го набиеш да дойде? Азис, не знам как е с футбола, ма ще е топ, ако ще да е. Много топ. Нали? Ще стане голям смел. А Даша ми? Всъщност. Абсолютно. Не сме Даша, така че трябва да дойде. Азис ли бе, брат? Аз много ще си скефа, наистина. За мен ще бъде често, ако Азис дойде тук. Тоест Дънко сигурно ще дойде. Абсолютно. Ама ще бъде шоу. Пуска се Сентропе на здравите и до спи. Е, много яко, брат. Много яко готино. Беше. Много наистина, много готино. Пишете коментари дали ви харесва епизода, пишете коментарите, кой искате да видите и дали искате да видите Азис. Аз съм за. Дайте лайк. Искам да е такова време, като снимаме другия път. Да. Брутално. Да. Ей, обаче ти забелязваш, че направихме пълна обещалка. Да. Два като на европейското. Да. Класика. Добре. Чуваме се, надявам се клипа да ви харесва, дайте лайк, абонирайте се за Alpha Music, абонирайте се за моят канал и очаквайте постоянно от двата канала активност. С камбанки се абонирайте задължително. Чуваме се. Поздрави. Ево вас. И последно, как се казва стадиона на Реал Мадрид? Сантьяго Бернабеу. Браво. Благодаря ти. Ами, много ти благодаря още веднъж, мисля, че са на много готин клип. Много. Чуваме се.